Здравейте хора, аз съм Гошо и това е едно малко видео, което реших да направя за едно трикче. Но всъщност реших и да говоря за тази кирка, която в момента размяткам. След малко ще ви стане ясно. Така, нека се прехвърлим на first person. И ето това е малък асансьор. Сега, ако отидем тук най-горе, както виждате, има място между тези две стълби. Но ако скоча между тях, аз няма начин да падна, няма начин да умра. В момент само да се прехвърля на survival. Чакайте, първо да отида горе. Ту. Така. Отиваме на survival и гледайте сега. Хоп! И в момента не съм се хвала за нито една от стълбите. Но въпреки това, то ме отнася. И как става това? Просто по някакъв начин това мисля, че действа и в Майнкрафт. В Майнкрафт не съм сигурен как действа това. Ами, много просто може би бъкче или нещо такова. Или просто когато поставите две стълби, не знам, някак си по теорията героя ви се катери по тях двете едновременно. Сега ще ви демонстрирам, за да не мислите, че маме ще съм на third person. Момент само. Ето, както виждате, на third person съм. Скачаме. Ето, и както виждате, не се допирам до нито една от стълбите, но въпреки това се катеря, което е cool. Да, просто малко видео. Как да си го направите? Ами, просто е. Оставяте два блока между две колони. Е така. И слагате стълби от едната страна. Слагате стълби от другата. И готово. И вече когато паднете, няма да умрете. И сега тук ще ето тази кирчица. Сега ще ви кажа за какво е тя. Нещо като как да кажа, нещо като не мога да кажа, извинете. Нещо като мод. Да, това си е мод, който може да се игра в Google Play, през който може да се играе Minecraft. Стига да го имате. Така мисля. Просто не мисля да инсталирам Майнкрафта, в който има най-различни неща. И те са много готини, като ето това. Само чакаме. Така. Сега ще приключа лайтинга. И всеки момент трябва да видим някъде светкавица. Ако е възможно. Уоу! Надявам се това се видя в видеото. И това се видя. Добре хора, чакайте да се изключа. Надявам се това се видя в видеото. Надявам се. Защото както видяхте, точно ето тук някъде. Ние бяхме ето тук. И изведнъж аз светкавица по края смина. Вау, чек, това беше батякто. Добре, надявам се това се е видяло на видеото. Надявам се. Ако искате го забавете, за да видите дали наистина се е видяло. Мале, това беше супер. Добре. Другото нещо, което може да правите е да имате левел. Знаете, в новата версия на Minecraft имате XP и може да си го правите на различен левел. Чакайте. Оп. Готово. Няма нито една загорена кръв. Може да си го правите, ето както виждате, XP-то ми в момента е на 0. Но мога да го увелича най-много до 2000. Мога да летя докато съм на survival. Което е яко. Признавам си. Мога да съм invisible, така смисъл, чакайте. Не, добре, нещо съм сбъркал. Чакайте така, invisible. Не знам кое е invisible, но все ми е едно. Друго, какво имаме? Имаме спринт. Нали, може да спринтим без да... Момент. Само да преместя кирката. Без да правим само. Сега в момента си спринтя. Без да правя... Нали, в момента спринтя без да слагам, нали... Без да се налага да натискам два пъти бързо копчето. А пък когато натисна два пъти спринтя вече наистина бързо. Имате и минимап, който е супер якото. Ето тук е минимапа. Сега в момента се генерейтва. Чайте, искам да отида на Creative, защото искам да летя. I believe I can fly.
Грешка, извинете. То тук са моите различни постройки и всичко останало на моя тест свят. Да. Така, имате също и... Само момент да махна мини-мапчето. Мини-мапа. Къде си, бе? Аре, бе! Не мога я! Ето го. Хек, добре. Show HP... Той не знам кой е. Но все едно има и... Само момент. Може да енчантвате неща в този мод. Бе, много неща има, хора, но просто не ми се показва сега. Но аз ще ги покажа, може би сега. Но, сега ще се прехвърлим на Survival. За да ви покажа за какво става дума. Може да правите телепортираща се пръчка. Сега ще видите за какво говоря. Само да я го намеря. Ако го намеря, разбира се. Добре, ще вземем една стрела и ще апдейтнем с не всичко, само да го намеря. Infinity Breaking, би трябвало да има и Knockback, мисля. Но все едно, не, Punch. Мисля, че беше. Сега ще дадем един хубав енчантнат боу. Един хубав боу с пънч 100. Може да надвишавате лимита си. Така. И сега ще вземем items. Сега ще вземем само да го намеря. Така. Cube or tools. Tools би трябвало тук не се че... ето го. Arrow. Сега ще вземем 64 стрелички. И сега да се надяваме да не ме стреля много надалеч, но... Сега ще видите за какво говоря. Оп! Бум! Виждате ли? Гледайте сега какво става. Сега ще оцелим едно и гледайте сега. Ту! Добре, сега ще се преместя някъде на сам. И сега гледайте. Значи в момента съм тук, пред тази картина, която съм направил. Така. И гледайте сега какво става. Ако ме тупни, ако успее... Ще успее ли? Не. Добре, просто лекичко. Ту! И... не знам къде съм. Да, затова имаме минимап. И затова имаме креатив. Fuck you badass. Bitch. Окей, само да се върна. Къде съм? Това е зума. Fuck you. Добре, кема от вие шибаня. Там ако тръгна... Ето го е. Както виждате, тук имаме много овце и животни и тем подобни. Не знам защо са се спалнали толкова много, но тук няма толкова много. Затова ще ви кажа, както виждате, има много неща построени. Имам тук дори, аз съм фен на Покемон и Наруто, както видяхте преди малко. Ето там, дето посрачих със стрелата. И тук на Наруто фен съм. Хала, Наруто! Нали знаете този епизод, когато Саске се бие с Наруто в 126 епизод? Сигурно вие сте го гледали, защото вие не можете да четете английски. И вижте, големия ми покебол. Badass bitch. Кой? И може да енчантвате, не само това, може да енчантвате много други неща, защото много други неща има в този тук. Да, хора, има много неща, може да спамвате зомбита, ендърмени, скудове, новите неща в ядваме. И сега само ще отида в друг свят, за да ви покажа за какво говоря, когато казвам, че може да спамвате. Ще направим нещо лудо. И ще ви след малко. И отново сме тук и сега ще ви покажа за какво говорех, когато казах, че може да спомняте модове. Сега ще спомнем 64 Iron Голема. На креатив съм, знам. Окей.
Момент само да го дръпна това тук. Сега съм на сървайва и гледайте сега какво става. Сега ще спомням 64 бота и бум! О май гъд! О, фак! О, шит! Гледайте колко много батове. А сега, ще направим ли? Сега ще направим нещо още по-лудо. Ще спомням към 80 към 5 стака аран големи. Това е бахти ноуто човек. Уоу! Представяте ли си това да е армия и вие да я водите? Това би изглеждало брутално. Даже е прекалено насилствено. Да! А сега ще спаним една армия от много големи. Която е супер голяма. Ще направят сноубалмети. Добре. Сега искам да направят един сноубайл. Затова ще... Не знам, може би ще спомня 30 стака с много големи и ще се върна след малко, когато всичко е направено на сняг. Така хора, пак съм тук, обаче имаме малък проблем. Нашпамих толкова стакове големи, че направо ми лаги като за световно. Така че... Виждате каква е картината, когато спомните много мобове от това нещо, защото бич, аз не мога да летя направо. Трябва да им избягам. Но те са толкова много, че няма накъде. Успях, бе. И както виждате, поне 10 стака съм наспамил, така просто не се вижда, защото аз съм се отдалечил адски много, за да ми лаги. Бой. Гледайте, сега само ще въртя околото и... Той далеч. Хора, в момента по този сняг, по целия сняг има... арен големите. Бах спалнал там арен големи, ако си спомните. Но, в момента по целия сняг има само сноу големи. Уоу! Добре, хора, с риск ще минем. Хора! Ти го направиха само за 3 минути. Представете ли си какво е толкова бързо да направят с много големи? Не мога. Лаги ми страшно. Страшно ми лаги. Готово. Болима. Както виждате, това е само една част, която малко прилича на Азия. What the heck? Не трябва да се надвесвам на тях. Това прилича на Азия. What the fuck, dude? Това прилича на Азия. И продължават, гледайте, продължават да правят сняг. Хора, аз смятам да оставям тук с снежния бекграунд зад мене. Нали, снежния бекграунд. Смятам да оставям тук. Ако клипът ви е харесал, дайте един лайк, абонирайте се, коментирайте и най-важното споделете, за което ще съм ви изключително благодарен. И ако може да отпращате критика, какво не ви харесва, какво ви харесва, и ако може да кажете какво искате да гледате, защото все пак канала не е мой, все пак, нали, аз примерно да кача нещо на Майнкрафт, може на повечето хора да им е скучно, а ако някой ме гледа, ти, който не си се абонирал, абонирай се веднага и пиши критика, какво ти се играе, какво ти се гледа също. Тъй че, чао!